Вътрешният министър Бойко Рашков обяви, че няма да е ничия бухалка, ако стане шеф на антикорупционната комисия. Отговорът му идва заради обвиненията, че службата може да се превърне в алтернатива на прокуратурата. В интервю за Събуди се Рашков коментира и полицейските арести. Пред Марина Цекова Бойко Рашков заяви, че няма да се остави да бъде употребен, ако бъде избран за шеф на антикорупционната комисия. Ако виждате в мое лице човек, който може да бъде ползван като бухалка, ще сте права. Но едва ли ще кажете, че аз мога да бъда употребен като някакво средство, както при управлението на Борисов се ползваха държавните институции. Точно като бухалки. Нямало и риск комисията да се превърне във втора прокуратура. Това са изрази пак с политически цели, които или показват непознаване на проекта, или една политическа позиция, която иска да каже все едно, абе, този проект оставете го, той е вреден за обществото и за държавата. Но прокуратурата е една и тя е заложена единствено в конституцията на нашата страна. Според Рашков, за напускането от страна на Има такъв народ на коалицията има различна от обявената от хората на Слави Трифонов причина. Зададоха се едни близо 4, а с едни други още 2, около 6 милиарда лева във връзка с пътища, магистрали, ремонти, текущи, основни и така нататък. Солидна сума, изключително. И когато не се постигна съгласие, така мисля аз, без да ангажирам правителството, за това как да се използват тези пари, те се оттеглиха.